Здравейте, приятели, аз съм Мики Гейминг и знам, че не е неделя, но ще има видео с Боби. На Brawl Stars ще играем ранкет. Стигнахме Diamond 1 вече, сега ще се пробваме сигурно Diamond 2. Да. И айде, нека да започваме. Айде. Много хубави са отборници ни дават. Нали? Да. Един кой Това е прекрасно. Ох, значи ние играхме 4 игри и от 3 от игрите ни даде на един и същи мап подред на Баунти и на същата... И на всичките игри им баннаха фанга. Да, така, тук кой да взема? Чакай, аз чак да си банна Джес. Ама, ако ще... Аз. Може да играй с Кръл. Никой няма да играе с Джеси. Играй с Кръл. Добре. Чакай, греши. Но- Кажи ми само с едно. На колата не знам. Цъкна в последната секунда. И... Не съм... Не си ли го? Нещо мога... Помня на начин на суши ивента. Мутацията на Крол беше уникална. Стой. Нали, като удря, отива и се връща. Като хайпера. Добре, тук няма шанс да спечелим. Ох, чай, че фанка. Тук много дразни. На 1000. Браво. Браво, бе. На 1600 не вече на 2000. Ще купна. Не. Тук малко така... Държите ли фанга и... Аз съм горе. Нашия трябва ми помага обаче. Той е горе с цепи, той е нашия Санди. И аз идвам на цепя. Ама той нашия защо е с Санди? Той поне върши някаква работа, нали? Я уби момента, че мога постигна. Да, това ще е много лесно. Да. Ох, тук даже не знам как го дължна. Да. Се пробва да направя нещо като плуми. Нашия с квеста е пауърлист за мен. Не знам, не видях. Имам хайпер и супер. Отивам да си свърша моята работа. Машина, това бе. Аз те с моите бролер, мога не ги знам какво правя. Момито стъмва със супера. Ма не знам как и защо стъмва. Чекай за малко. Ако не върна, дигам скандалище. Ще се ядоса. Скандалиста. Играх по бетка. Да, първа. Охо, 99. 99. Добре, на Да. Аре, давай речи. Така, добре. Пак баунти, но тук ще сложа манки. И сега ще бамна на рандом. Леон. Спомняш си миналия сезон, където Леон беше на макс и всеки го ползваше. Не, Айтос. Да. Така. Аз знам кой да взема. И аз. Бебе Рико! Беберико! Бебе Рико! Беберико! Ей, Беберико! Почнахме ли? Не знам, не. Да, бе. Yes! Добре. Всеки знае кой ще вземе, нали? Разбира се. Тук... Така се колебая между двама. Не.
Между него ли се колебаеш? Не, просто има резерва. Добре. Са им баннали двата. Я кажи, Dynamite или Bibi? Биби. Но как се решиш? Да бе, баннали са им Бибито. Значи да е на майка. Сега, колко хора според те ще ми спират супери? Двама. Мен един. Двама или нула, казвам аз. Един. И ти двама и знаеш колко ще бъда сега? Знаеш. 0. Един. Един. И двама. О, знак. Не знам. Оле, може ли да ми спира супер? Брат, нали така, аз не ги разбрам, но новите роле си ги изпускам. Ай, много уча. Само ти трябва супер. Имам. Нашия само трябва да... Тъй? Спайка не може. Съдча можем. Оле с хип, като ме хипнотизира, така да кажа, може. Брат, аз дори не знам какво прави, тъй че... Найс. Ма ти супер, ама много. Да, може май. Може. И тебе те хипнотизира. Ама вкара. Да. Спайка ми седи за сега в къл. Да бе. Спряхам супер, няма проблеми. Бием. Добре, тази игра беше много лесна. Минава. Да. Явно като снимаме е по-лесно. Те са малко. След две такива на Pro Pass имам Mythic Stars. Аз па имам ранкет. Следващото ми е 5 джема и Mythic. Това Bounty. Кой да банна? Ще банна ти. Аз ще баня този шоу вече. Не знаеш кой трябваш да банеш. Амбър. Мисля, че са им банали мандито. Аз ще взема Беберико! Давай, Беберико. Браво, Беберико. Беберико! Беберико. Беберико. Беберико! Стига. Така, значи. Чай съм се намисли. Добре. О, бе. Иди към звездата. Ужас. Другия се казва Рико. Кой бе? Пенито. Пени! Ела да видиш кой е истинския Рико. Аз я убих. Браво. Така. Не, добре убих. Те не са убиха, Да, но важното е, че убих. важно е, че имаш звезда. Това звезда къде взела? От пенито. И как? Като им умря. Не знам, умрях. Остава ми 2-3 удара до хайпер. Сега аз съм чека с звезда. О, не, 18. Някой умре ли? Пенито. Я, пази са ти, пази. Де? Ужас! Так почехме да печелим. Това е. И Рико и та спечели. Беберико. Да. Айде, Беберико. What's the cost, kangaroo boss? Хайс. Как за на колко? Не знам. Бам, амбар. Бунека амбарабу. Балабу се казва. Да, но аз бамам амбар. Ники. Да. Ще се направим поканки. Мързима. После. След видео. Драги хора.
И исках да играя Джес. Аз. Наши ми предлага Dynamite. Да играеш Dynamite? Не взех. Беберико! Нашия приятел е много голям фен на Лава Бер. Еми защо пееш Лава Бер магия? Айде хора! Виж, правите ли ми на тези? Нашия наби 5%. Брат. Ясно си, хора. Ти виж на нашия кони прави. И аз ида. Ида. Не го искам хайпер да забра. Не можа да си пусна гаджето. Айде, аз да пусна едно хайпърче. Казвайте на какви игри да струвам да Лава. Еври. Супер! Листо там. Я чакай само да видя нещо. Колко? И 145. О, как 145, бе? Колко дайма там? 237. И аз. Много малко дава в дайма. Не просто като... Поне, който се усеща, не е дошъл при нас. Мишо. Мишо. Опа, не хубава на спайкче. Като малък искам да бадна Емс. Айде, лъпо. Бенър. Хора, абонирайте за канала и лайквайте, защото на 100 абоната ще има гивавей. На чашка. Това чашка. Абе, Ники, не са прави, нали си го организираш? И каква ще е чашата? Абе, Ники, бе, си изненада за хората от тебе. Подарък чашка в Великград. Не. Да. Не. Не, Ники, няма как това да бъде сериозно. Знаеш къде си? Браво, бебе, Нико! Защо не с бебе? Защото Санди Уер. Супер. Ама яко ни изсипаха. Наш просто трябва да спусне кудженцето наше. Не трябва на дупка, Да, разбрах. Дете за диамант. Да, не знам как се казва. Дупчицата. Аз се занимавам с мечката, нашия да бяга. Наша къде, бе? До мене! Докато съм бягат много. Аре, бе, хора, остави ги на малко Сандито. Давай, наш. Наш, пусни си хайпера! Точно можеше на нитата и да я убия, но той има... Наш! Това малко просто на главата. И къде го пусна? Малкият... Нашия малко бавно раздаш. Малко си бавно раздаш. Не, защо влизаш? Да убия нитата.
Сипаха. Ама не ходете за джемовете, обвете нитата. Уните е всичко. Знам. Имам хайпер. Не вземайте нищо, не взимай. Добре. Няма да взема сега. Една победа до Даймонд. 2. О, се взема нищо. Аз сега ще взема Старлок. Ти само с митики ще вземеш. Да. Аз сега взех 5 джема. Аз ще взема Старлок. Хайде Старлокче. Аз те водя. Браво. С един тир. Браво. Ние просто се изравнихме, защото като губиш на Даймонд, нали нямаш право да се връщаш на гол. Не можеш, но точно. Ох, чайче, тук нещо ми ръби. Мишо, защо седнах върху тебе? Бамвам на рандом. И аз така. Чайчето баннах. Джеймболк. Защо са шейт? Защото е силен. Хора, пишете в коментарите дали шейт е силен. Силен е. Не. Ханк е по-силен все пак. И по-кой. Нали нямаш да се регавиш? Да, ама аз не съм взел Ханк. Това пак е легално. Защо съм взел Шейт ли? Не. Това с Ханка. Знам, че се шегуваш, ама да. Ханга е най-силният герой все пак. Ханка. Ханга. Малко ме изсипах. Много силен. Да, аз не съм казал, че съм силен с Шейт. Шейт е силен. Гъс умря? Да, тото остави на 1000. Да, то Шейт има 2000 кръв. Сега ще ги изненадам. Ще убият. Сега ще си изчакам хайпера. Имам хайпер, но ще... О, цели някой. Това е че гъсо цели. Но ще хилна малко. Джей Йонка. Умрял. Маря. Възкресих се. Маряни. Зачерахме. Една победа до Даймонд. Ту. Трябва да стигне митик. Ама ако са лигавиш така, няма да стигне, нали? Без такива лигавеници, то с... Така, сега кой Продължавам. да вземем? Казай. Бамвам на ранда. Луми баннах. Луми. О, Опа, аз съм баннал. това е много яко. Как имам така на пръста си. Виж, бо. Саполи. Не бе, Какво е това? не знам. Айде избирай. Слушай времето. Да. Пайпер къде? Не избирай. Това е по-добре. Да, тя Пайпер беше бадната. Може да къс. Да бе, те ще гледат твоето видео. Така не. Ще гледа мене сокере са. О, айде си го гледат. Ще гледа. Маля, ще гледат видеята ме, си няма постоиш. Ще гледат на мен. Така не. Така, цензур.
Ниц не е чул, нали? Смятам, че никой не е чул. I shall return. Не бе, мързима. О, виж един лайф. Как да умреш по-лесно. Не може да ги видите с двамата. Да, бе. Кажете на Боби, кажете му. Стига. Ау! Абе, стига Марита, е! Не дари там! Точно. Сега пред хората се правиш на милото зайче, ама Марита ще не си. Не дари там! Скубяте с ръка! Да, бе, с крак ма скубиш. Чуй, ето ми ръката. Ау! О, сега ти садито. Какво? А той ме би. Той ме е вързал на лост. Казе. Да. Става. По-добре от Ханче. Ханче бай. Така гали Мишо. Мишо е най-сладкият герой на света. Герой. Той е герой. Да. Мисля, че Мишо е главният герой. Мишо сега герой съм в главата. Само Брода и Рива, Brawl Stars. Бати, отде знае, че съм тук, бе. Може да преседнеш. Говоря като тебе. Аз кога съм го казал това? Просто обясни какво е. Кога си го казвал, ли? Всеки ден. Всеки час. Кога съм го казал последно? Като бяхме на стълбите, преди да се снимаме видеото. Не, ти ме пита какво е това. Ба. Бахур. Аз знам как да играя. Имам ранкет, Стар Драгон. Ще го отворя с касина Diamond 2. Кой ще играеш? Много бавен. Много бавно развиваш. Много. 100% рил. Защо? Кажи и обясни. Защо бавно ми? Защото бавах на рандъм. Някой път не трябва да владваш на рандом. Кой е за? Кой може да ми спира Супер Бъстър, Мег и Дайнамайк? Сега, аз не сме джинкс. Браво, нашия утрас. Али, Арас. Сахо-лехо. Ужас. Но. Бата, много съм. Много съм. И си щупихме стената. Да, но им спрях.
Топка. От тебе така. Защото няма гаджет. А няма да рискам стената. Стига използва тази думичка. Ами аз от тебе научи. Как от мене? От тебе. Просто ме пита какво означава ба. И аз си обясних. Не от мене, от другите. И ти ми използваш. Кога съм го казал? Да. Не ме пита какво е, аз така да го кажа. Днеска ме пита какво е. И вчера ме пита какво означава. Не, вчера не съм така. От дома ме пита. Ба. Да. И днеска ти обясних, защото явно наистина не знае. Бахур. Абе, нека трябва да започнем да само така трябва да я разиграваме. И сме да имаме две. Ако я разиграваме сега, няма да кажеш какво казвам. Найс. Diamond песня. Чакай. Ако ни вкарва последната секунда, аз се хваля от някъде. Diamond 2! Diamond 2! Diamond 2, Diamond 2, Diamond 2, Diamond 2. Митик! Така, първо ще отворим този стар дроп. Така, приятели. Това беше така, харесва, дайте лайк, сега Нете. И чао хора. Да, така е. Чао и до Нови срещи. Чао, че му се... Чао, хора. Бла-бла. И така, хора, ние, вие не сте ние. Чао, приятели!